Елженио. Прекали малко с техниката Педро Елженио, но все пак си открадна обратно топката Мартин Райнов. 2 на 0 Мартин Камбуров. Ето го и първия гол с екипа на Берое за Мартин Камбуров и точно това, което и от феновете. Камбуров, сигналът е даден. Камбуров, гол. 2 на 1 за Берое. 86-та минута, Берое прави огромна крачка към това. Това е отсъждането. Петър Витанов игра с ръка Караченаков. Още едно подаване на Караченаков. 1 на 0, Мартин Камбуров открива резултата. И от 61-ва, а Берое бележи. Ето че в момента в който... Сега Камбуров, шанс за Берое, 1 на 0. Този път прошка няма. Мартин Камбуров открива резултата на стадион Берое в Стара Загора. Втори пореден двубой, в който Камбуров се разписва. Корнер за Берое. Ето го центрирането. Суда изчиства. Цонев, Иван Иванов. Възможност за Камбуров. 1 на 0. Ето че Берое все пак стига до така жадувания, така важния гол. Мартин Камбуров е човекът, който е в обятите на своите съотборници. Липсва може би човекът, който да създава положенията. Типичният плеймейкър, удар на Камбуров, който изравнява резултата с 11-я си гол в мрежата на Ботев Пловдив в своята кариера. 195 за Мартин Камбуров. Точно в момента, в който казвах, че... Борис Галчев е водещия реализатор на септември със своите 6 гола. Призна, че се учи от Христо Янев как да изпълнява преки свободни удари. Сега Мартин Камбуров, шанс за него за четвърти гол. Внимание! 4 на 0 за Берое. Мартин Камбуров в този момент изравнява Наско Сираков. 196 гола за Мартин Камбуров в първа лига. Александър Томаш и Педро Елженио. 4 между другото минути добавени към края на тази среща. Шанс сега за Берое. Мартин Камбуров 4 на 1. Ето че Мартин Камбуров и днес не пропуска да се разпише във вратата на Черно море. Гол номер 16 за Камбуров. За Симеон Райков, а докато гледахме това, което се случи. Акцията от голината или малко повече. Удар на Мартин Камбуров и гол! Дали пък топката не премина преди да бъде пратена от друг играч на Берое в мрежата, като че ли стана много красив. Защо? Да хаби сили. Мартин Камбуров сега. Подаване към Милен Желев. Отново Мартин Камбуров и това ще бъде номер гол. Гол номер 200 за Мартин Камбуров в първа лига. Достигна е тази кота. Ето го и знакът, който показва Мартин Камбуров. 3 на 0 за Берое. Гол номер 200 за Мартин Камбуров. Исторически момент за Мартин Камбуров. Засилва се Камбуров. 2 на 1 за Берое. Отново Берое повежда в резултата. Мартин Камбуров не сбърка срещу Иван Чворович и показва своята фланелка пред привържениците на Ботев. Камбуров. Сега Камбуров се освободи, удари 1 на 0. Мартин Камбуров открива резултата в тази 43-та минута. Страхотно попадение на... Шанс сега за Серджо Негруц. Той подава към Камбуров. 1 на 1. Е, резултатът е изравнен много бързо в 67-та минута. Минчев. Мартин Камбуров. 1 на 0 за Берое. Ето това е големия голмайстор. Мартин Камбуров, който днес записва своя матч номер 350 в елита на българския футбол. Успява да се разпише. Но Верея определено има върху какво да работи. Камбуров изпълнява. О, 2 на 0, страхотно. Много добро изпълнение на Мартин. Комбинира с Меска в дясно. Добро първо докосване на Меска. Продължава да, на Вандерсон Виана. Простете, продължава той да държи топката. След това е оставя за Бандаловски. Той центрира, а Мартин Камбуров се разписва. Камбуров, който изчисти спокойно. Именно той сега веднага пуска напред, където е Рубен Бригидо. Трима на двама. Ето това е нещо интересно, нещо хубаво от Берое. Добра контратака. Рубен Бригидо с паса към Камбуров. Камбуров стреля. 1 на 0 за Берое. Образцова контратака на Зарайна. Ален Осболт изправи се и застана близо до Бригидо. Цонев. Камбуров. Ще видим ли изстрел? Камбуров към Бригидо. Възможност за Берое.
Центриране на португалец, удар с глава, Камбуров няма засада, Берой повежда. Берой нанаси удар в заключителните минути. София. Гаджев. Хубав опит на Гаджев за Камбуров. Удар на Камбуров и спасяване, но топката е в мрежата на Василев. Един на един Мартин Камбуров с своя 209-ти гол в първа лига. Минчев. Остро центрира на Минчев и гол. 2-1 Мартин Камбуров повежда Берой към победата. Пак Иван Минчев. Сигнал е факт. Минчев центрира. Изпълнение с глава. 1-1. И кой друг, ако не той? Мартин Камбуров успява да се разпише в 35-та минута. И отново бере, губи топката в близо наказателното си поле. Борислав Цонев за Камбуров. 2-0. 41-ва минута. Берой повежда с 2. Все още Мартин Камбуров няма гол от Дуспа през този сезон. Камбуров се засилва. Ето че вече е първи гол за Мартин Камбуров през този сезон. Бригидо. Шанс сега за Берой. Спасяване на Кайзер. Бригидо. Какво ще направи? Възможно за Берой. Мартин Камбуров бележи. 24-та минута на тази среща. Изключително важен момент в двубоя. Камбуров срещу Костов. Сигнал на Георги Кабаков. Засила се Мартин Камбуров. Удари 1-0 за Берое. 24-та минута. Желев. Мариани загуби. Камбуров чудесно се пребори. След това изглеждащо подаване към него. Камбуров няма засада. Камбуров, ето го и първия гол на Камбуров срещу Левски с екипа на Берое. Поне за мен без абсолютно никакво съмнение най-добрият футболист на терена до тук в матча. Още веднъж желанието, мотивацията на Камбуров. Неговия... Центриране, недобро изчистване е възможно. Сега за Берое Мартин Камбуров. Гол 1-0. Ето, че все пак домакините стига до попадението. Не се разбраха тук кой да посрещне топката и в крайна сметка Берой може да се възползва от тази липса на достатъчно добра комбинация. Точно това се случва. 2-0. Ето, че е Мартин Камбуров. Ето, че сега Стоян Иванов може да вкара гол. Мартин Камбуров. 3-1 за Берой. В крайна сметка домакините ми са... Отново на точната позиция, за да отсъди правилно. На точната позиция изглежда и Педро Женио, който може да комбинира с Камбуров. Възможност за Берое. 2-0. Мартин Камбуров отново бележи срещу Левски. Станало. Няма нарушение отново. Брилянтна работа на Александър Цветков срещу Илия Юруков. Шанс за Педро Женио. Мартин Камбуров ще има възможност за добавка. Копване под гредата и това е 3-0 за Берое. Всичко... 10-30%. Съвсем логично се стигна тук. Мартин Камбуров срещу Аргилашки. Изстрела Камбуров. 1-0 за Берое. Мартин Камбуров бележи петият си. Тук Мартин Камбуров в наказателното поле. А това е изравнително попадение. Именно Мартин Камбуров възстановява равенството в тази 40-та на Берое. Конте. Възможност сега за гостите. Мартин Камбуров! 1-1! Ето, че Беро успява да изравни резултат. Вълнува се и Димитър Димитров. 66-та минута. Камбуров. И 3-0 за Берое. Мартин Камбуров с още... Ковачев. И пак Цветков. Има ли игра с ръка? Добра топка за Камбуров. Няма засада на Камбуров. Мартин Камбуров стреля и Берое повежда. 1-0 за старозагорци, въпреки... Минчев. Нелошо центриране! Мартин Камбуров! Берое удря в края на първото полувреме. Александър Цветков. Подаване към Мартин Камбуров. Засада няма. Камбуров сам срещу Джони Пласид преодолява го. 1-0 за Берое. Мартин Камбуров открива резултата в 60-ти. Ще бъде много важен.
полезайки нагоре, а не надолу към метър. Откусирането не е в Бетлига. Паза Камбуров! Пореден гол на Мартин Камбуров. Капитана на Барое не може да спре да реализира още веднъж срещу бившия си отбор. Тъкно Камбуров донесе последната победа на Берое срещу Локомотив и сега е безпогрешен. На старта на 40-та минута Мартин Камбуров без... Дали заобщо имаше съприкосновение достатъчно за падането на Мартин Камбуров, така или иначе. Капитана на Берое с гол 231 в родния футбол. Мартин Камбуров абсолютно сам, но очи в очи с Антони Стериакис. Мартин Камбуров се засилва. Гол номер 232 за Камбуров в 30. Конте срещу Димитров. Добра игра на Конте. Центриране на далечната града. Мартин Камбуров и това е един на един. Безпощаден във вратата на Юко Пиргов. Мартин Камбуров се разписва за 6-ти път срещу Локомотив Пловдив на фона на 145 попадения в елита за смърфовете. Бърна доста изненадващо за своя съперник. Второ подобно действие от Цветков. Прекрасно движение от него Мартин Камбуров и това е 2 на 0. Гол на Камбуров е напълно редовен според първоначалната преценка. Гол на Камбуров е втори в двубоя. Камбуров успява да се разпише. Мартин Камбуров страшно уверен е когато стреля от бялата точка. Славия по-рано през сезона вкарва и днес срещу белите. Разписа се във вратата на Левски. От Димитров разполага с 4 такива при 3 прекъсвания. Златомир Загорчев с 2 от 2, а Мартин Камбуров с 200 в края на миналата седмица. Ако има хора, които критикуват Камбуров, че вкарва много дуспи,